Здравейте! Както знаете, аз съм Станислава Левенова и моята приятелка ме предизвика да кача клипчето с чашките. Сега ще разбъркам чашките и ще го пратя този клип в YouTube и вие трябва да ми кажете в коя чашка се намира топчето, коя от тези трите. И ако познаете, аз ще ви пусна едно лайкче на вашия клип. Ако не познаете, ще ви пусна едно тъжно лайкче. Така, това е, според мен това е добре, нали, защото ако вие познаете, на вашия клип пускам лайкчета. Ако не познаете, пускам тъжни лайкчета. И така, нека да започваме. Разбърквам. Добре. Така, сега ще го кача и между другото имате 3 опита и ако не успеете, едно тъжно и лайкче. Ако на 2 опита не успеете, а на 3 успеете, такова лайкче, най-якото лайкче. А пък, ако от първия път успеете или от втория, пак ще имате лайкче. Ако от първия път не успеете, за неуспяването имате 3 пъти. Добре, сега ще разберем дали сте познали къде е топченцето.